ме питат, ми казват нещо да те питам за свещите. Какви са тия свещи? Какво е това? Я ми кажи, моля ти се. Са специални свещи. Ама какво правиш с тях? Ами който ме дразни и му паля и го оправям хубаво. Който ме... Как го правиш? По кой начин? Го оправям го... Зле да му стане. Ама ти правиш някакви магии, така ли? А той не е магии, така си ги... Така ще се смеят. Какво се изразява това? Ти пожелаваш нещо, палиш свещ и то се случва, така? Да, случва се. При мен се случва, трябва да научиме и те. Значи, че си овладял магическото изкуство. Кет на фарфори! Ама добре, това не е ли опасно? Аз съм чувал, че като правиш магии и те се връща на теб. Да, връща се моя дядове, нищо не се връща. Хич ни дей си мисли. Той, щом не мисли за тебе, ти кой да мисли за него? Да, ама ако ти причиняваш лошо на други хора, чувал съм, че това после така се връща. Не, те на мене ми го връщат, знаеш колко години. Няма такива работи. Не се страхуваш, не се притесняваш. Не ми пречи защо. А добре, какво пожелаваш? Като запалиш свещ, какво казваш? Нещо... Ами... Молитва.